Здравейте хора, днес реших да снимам на World of Warcraft с моя приятел и ще играем арени няколко. Здравейте хора! Стартвам. Ще спра клипа, докато почнем арената. Добре хора, започнахме току-що, обаче стана малко инцидент, защото се забавихме. Защото те близко съм го падна високо. Защото съм му напитал. Хванаха ме. Абе човек няма мана. Много тъпо да не се умира. Ами как гледам тази игра ще я загубим. Never give up. Ще бия по тъпия ръка. Ами, тази арена я загубиха заради мен, защото се самоубих. Не знам, че аз почти го убих по нещастно. Паднахме. Време. Добре хора, според да почнем отново. Добре хора, започваме. Ай ги мачкаме. Аре. Какъвто йоки. Аз с Криса сега се върти около тия тъпки. Да знаеш, че другия не видя. Не трябва. Сапналите. Не, просто на фермата. На фроста, знаеш. Почваме. Аз на тая не мога да влиза. Аз седя към момента се днекна. Се първия да издържи съществуване. Това е на... Да, я почна брат. Доближих се. Убих я. Наистина, браво. Идвам. Пратих си пета. Спокойно, той не ме би нищо аз. Ти да се слабиш. И сега гледаш това съм на ден да филма. Майко, който са да почна на Мисля, те ужива, аз се филма на мак. пусна си тета ти. Още малко. О, сега стане мечка, той не... Стане мечка, веднага ще го откроим. Чай. О! Бихме ги. Окей, найс. Добре хора, спирам отново. Добре хора, почваме. Също кои сме... О, шит, хънтър. И има още. Добре. Сапнаха ме, кот се бягай. Нападнаха мене. Махнах се. Хилвай! Не мога, пъпнал се. Хилнат с това. Хилвай ме! Абе човек, какво ти става, защо не мога да те... Не знам, умрях. Тя наразбиха, брат. Човек, тия ти пуснаха някакво от... Бах ти, лудичек. Какво става, бе? Не, тя просто... То Хънтър 100% не бил целия денеш. Аре по-бързо ми нямаш шанс, брат. Не бъде по-бързо. Окей, целият ден ще... Повечето ден ще изкерил Хънтъра. Добре хора, ще играя още една арена и мисля това е за клипа. И започвам, стартвам. Добре, ще спра клипа отново.
Здравейте хора, почваме. Малко закъснях с пускането на клипа, но... О! Ще чакам да го свърши. Не знам. Кой се убиват, но? Знам, спокойно. Всичко е под контрол. Убиха. Казвам, че всичко е под контрол. Че не ми вярваш. О, аз не си бях пуснал нещата да бия повече да не сега да пуснал. Изи. Добре хора, победихме ги. И това беше за този клип. Надявам се да ви е харесало. И ако искате още такива клипове, пишете в коментарите. И до скоро, чао. Кажете чао на хората като се. Чао, хора. Чао. Yeah.